Откъде си, на колко години, как се казваш? От град Плевен съм, на 21 години съм, Борислав се казва. За първи път ли беше в Щатите тази година? Да, това беше първи път за мен в Америка. Трудно ли реши да замениш, как реши да замениш? Реших спонтанно, но винаги съм искал, винаги е било мечта за мен да отида в Америка. И това беше една голяма възможност. Само ли замина или с приятел? С приятел. И там направихме също много приятелства. Къде работи, какво работи? В щата Юта, в хотел на име Montage Deer Valley. На доста голямо ниво беше хотела. Работих в няколко департмента, като помощник сервитьор, фудранър и сервитьор в рум сервис. Как се стори американския народ като цяло? Спрямо България се живее много по-лесно, по-малко проблеми имат и много приятелски настроени са и са супер хора. Би ли се върнал там отново, ако можеш? Да, при първа възможност, даже още това лято мисля пак да използвам програмата. Кое е най-запомнящото преживяване в моменти в Америка? Бих казал, че всички 4 месеца, всеки един ден в Америка е било голямо преживяване за мен. Най-много като изживяване беше посещението ми в Вегас и пътуванията там и обслужването на клиенти като известни личности, като Джулиани, който е бивш кмет на Нью Йорк, вице-президент на Америка, Джейсън Стейтмент, двамата герои от Hangover и така. Доволен си като цяло от самата програма? Абсолютно. Много благодаря на хората от Конкордия, които ми помагаха през цялото време, обясняха ми за всичко и да, много добре. Какво би казал на всички тези студенти, които те първа се колебаят дали да заминат? За мен колебанието е излишно, просто да се решат и да тръгнат. Няма да сбъркат изобщо.